Госпожа Толева, какво мислите за партията Другата България? Идеята да се обединят емигрантите в една партия е чудесна. Където и да живеем, сред каквато и култура да се намираме, си оставаме българи и милеем за родината. Не може да има ДПС с не повече от 300 000 души електорат и години наред да определя политиката и икономиката на страната. А над 3 милиона истински българи да нямат право изобщо да своят отношение по важните за България проблеми. Великолепни идеи. Ще се радвам, ако Другата България успее. А трябва ли да има партия от типа на Другата България? Задължително трябва да има. Просто се чудя как никой не се е сетил до сега. Живяла съм в чужбина, а брат ми живее там отдавна. И когато дойде време да се гласува, се чуди за коя партия да гласува. Нас, българите в чужбина, никой не ни пита как виждаме нещата в родината, защото сме далеч. А можем да помогнем много с опита си.